купи. Друго, да. Мисля, че сега, нищо не значи, може. С тези пари, които ви предлагат за двата имота, какво може да си позволите тук? Двата, ама той имота, другия имот на дъщеря ми. Ага. Не, тоест, не буквално вие само под ви предлагат за къща тия 33 000 лева. И какво да може да си купите с 33 000 лева? Ми можем да купим нещо в някое е такова като нашето село. Така, е, ама... И то тук, в този район, даже в Знаменосец са много скъпи вече къщите. И то, нали, като купиш, за да си позволите да нормална къща с всичките ремонти, които трябва да направите със същите дръвчета и неща, колко ще ви излезе? Правили ли сте сметка? Не, не съм. Поне минимума, който ви трябва. Вие как мислите? А, не знам. Ми, поне, значи, да вземеш къщата, после пак почват ремонти. Като ви сега това лято как се напука. Да. И, нали, искам да направим малко ремонт, той не ми разрешава. Казва, те ще надигат, няма. Ама той не може. Ако стоим още, трябва да ремонтираме. Не може. Тази година имаше много взривови там, в рудника. Бумка, нали, те си вършат работата. Обаче, да, така е. Ама, сега сигурно сте правили сметка 70 или 100 хиляди лева ли, за да вземете едно място с всичките ремонти и такова, или те ще са малко? Сега сина ми ходи да проверява, нали, Колю Ганчо в другите села. Значи хубавите села са много скъпи, 80 хиляди, 100, ние не можем да се го позволим това нещо. Няма откъде. И да имаме спестявания, трябва да се ремонтира, трябва да се купи. И за това, това е. Тоест, за да ви позволят мината, буквално да стартирате живота си по нормален начин отново, да, трябва сумата средства да е много по-голяма. Иначе не става с това. Всеки го знае.